В минутите след колко? Ще ви кажа, като ви разчетовника. След 8.30 е със сигурност. Да ти помогна. Цеца Алексова продължава с една история, която разбуни социалните мрежи. Клиент на заведение, на плажа, с желание да изкара добре и да си плати всички продукти, които е закупил. Не са на много ниска цена. В един момент се оказва и неприятно изненадан, защото му таксуват... То не е столче, то е барбаронче. Меко канапенце. Ето го. Написано било, но не е в това въпроса, дали си го прочел или не. Дали ще отидеш втори път е големия въпрос. Цеца Алексова продължава темата и не разказва повече. Разказват от първо лице. Добро утро. Добро утро. 8.40. Ние сме на плаж Нестинарка край Царево, а това е заведението, което е визирано в поста на Християн Георгиев. За първи път пред нашата камера той ще сподели мотивите да излезе с този пост. Кое всъщност е нещото, което го е подразнило в това заведение? Добро утро. Добро утро и честит 1 юли. Днешния ден много хора свързват с празника на светлината, на Лата надежда. Да, и нека бъдем позитивни. Първо искам да благодаря на всички хора, които споделиха моя пост. За мен това показва силата на споделеното мнение и неговото доста съществено значение в наши дни. Нека да се върнем към случая. Значи, аз съм написал това, което имах да кажа в конкретния случай. Бих добавил, че първо се радвам, че вече табелите са на някакви по-видими места. Може да ги снимате. На следващо място, ние и друг път сме сядали в това заведение. Такава такса не ни е била събирана. Ако момчето, което ни обслужваше, ни беше предупредило в началото, подобен пост със сигурност не би съществувал. Вие кога разбрахте всъщност, че трябва... В който ни донесоха сметката. Преди това не бяхте ли предупредени? Преди това не бяхме предупредени, нито аз, нито съпругата ми. Табелите, които в момента са на доста видими места, бяха впоследствие ги видях и бяха доста по-ниско съответно поставени. И мисля, че това е без значение в крайна сметка. Реално, когато едно заведение предлага някаква услуга, то трябва да я включи в менюто си. Аз подобно нещо в... Нека да ни я разкажете цялата случка, защото не всички са видели вашия пост и скупочели. Цялата случка, мисля, че е напълно вътре в поста описана. Седнахме с съпругата ми да обядваме въпросното заведение. Поръчахме си някакви неща. Цените няма да ги коментирам. Мисля, че всеки сам може да си направи преценка те дали са високи или не. В момента, в който поискахме сметката, видях, че в нея са включени въпросните 6 лева за тези два барбарона, по 6 лева на барбарон. И попитах момчето, което ни обслужва, нали, защо са включени. То ми показа въпросната табела. Платихме ги и в последствие аз изразих в социалната мрежа моето възмущение от въпросната практика. Това е лично мое мнение. Аз заставам с името си зад него. Този пост беше предназначен за всички мои познати и приятели и мисля, че малко или много с оглед на всичките неща, които държавата тази година направи, както и други бизнеси, подобно нещо не го приемам за нормално, честно казано. До мен сега е и собственикът на заведението Диан Тунджев. Добро утро. Чухте версията и въобще мнението на този ваш разочарован клиент. Защо се е получило така, господин Тунджев? Съжаляваме за което, но в тази сфера на бизнеса ние сме от 10 години, в частност на клуб 35 Нестинарка, от вече трета година поредна. Най-важното нещо за нас в бизнеса е коректността към клиентите. Тоест, коректно ли е по 6 лева да им поискате за това, че седят върху барбароните? Така. Когато един клиент получи някаква услуга или нещо си закупи, той трябва ясно да е запознат с това какво получава, в какъв вид, в какво количество и каква цена. Ние за въпросните барбарони сме разположили ясно видими табели на няколко места в заведението. Всеки един наш служител,
когато клиентите седнат на барбароните, бива предупреждаван за въпросната такса. Само да попитам, господин Георгиев, бяхте ли още веднъж ви питам предупреден? Категорично не бях предупреден. Аз пак заявявам, че ако имахме нормално отношение в началото и въпросният служител, който ни обслужваше, ни беше споделил за тази такса, подобен пост не би съществувал. Господин Тунджев, ето чувате. Аз не искам да се карам със собственика на заведението. Напротив, не ме разбирайте погрешно. Аз разбирам неговата позиция, че той иска да си защити бизнеса тази година във връзка с COVID-вируса. Мисля, че всички хора по света са изправени пред доста незгоди. Така или иначе, господин Тунджев, хората сядат. Те консумират нещо. Защо е необходимо наистина да плащат за този барбарон? Всеки бизнес се подчинява на определени правила, финансови правила. Когато си инвестирал, има ново уравнение, всичко е математика. От дясната страна са разходите, от лявата страна са приходите. И това как ще си направи своята политика, зависи какъв ще бъде знака по средата. Не добавих, че ако някой клиент не желая, няма възможност, не е съгласен по някакви съображения да не заплаща тези барбарони, ние му предлагаме да бъде настанен на другите места в заведението, които виждате, че са достатъчен наброй. 15 шезлонга, 4 спални, 4 сепарета, 4 полуспални, сумата и маси вътре. Казвате ми, че там на тези сепарета е безплатно? Абсолютно безплатно. То на самата табела си пише за какво се плаща и кога се плаща. Плажа на Нестенарка тази година е свободен от такси. Има 300-400 чадъра разположени по притежението на плажа. Всеки има правото да направи своя избор. Добре, ако не искам да седна на барбарона, примерно реша, че искам да седна само по чадъра, няма да ползвам барбарона. Пак ли ще ме таксуват? Не, няма да ви таксуваме. Значи, който ползва барбарона, той заплаща такса. Клиента каза, че е седнал да обядва. Значи, обяда му е 4 часа. Нека да го обърнем това внимание. Значи, нормално се обядва за 1 час. Ако тръгнем да философстваме за това какви такси и как е. Казах ви, това е политика на заведението. Ние сме решили, че ще имаме една зона, която да е по-вип и който иска по-атрактивна да плати. Имаме достатъчно на брой места, в които всеки може да се направи своя избор. Клиента, ако беше дошъл и беше заявил така и така, ние сме младо семейство с малки деца, решили сме да почиваме 2 месеца, както е видно в поста на Царево. Бюджетът ни е ограничен. Ние щяхме да му предложим тези места. Щяхме да му предложим да отиде на плажа, както го правят всички други клиенти. Разбирате? Казвате ли ми, че в общи линии по този начин се опитвате да селектирате клиентите си? Не опитвам да селектирам клиентите. Просто не искам да натоварвам, примерно, хората от плажа или хората, които седнали вътре с по-високи цени, които би трябвало да сложа, за да мога аз да си направя уравнението и да изляза на плюс, а не да бъда на минус. Разберете го, бизнес се прави с инвестиции. Забележете за какво става въпрос, какво е заведението, каква зеленина, какъв дизайн, какъв уют, комфорт. Имаме въпрос от студиото. Да, Лора, слушаме те. Само да попиташ собственика, инструктирани ли са сервитьорите, изобщо персонала, да предупреждават клиентите, че трябва да заплатят 6 лева за барбарон. Да, това беше следващия ми въпрос. Защото тези табели е твърде вероятно да не се видят от всички. Клиентът казва, че не е бил предупреден от вашите служители за това, че всъщност барбароните се заплащат. Има ли инструкция към екипа ви, с който работите, да предупреждават клиентите още като седна? Разбира се, мога да го докажа и с Viber всека сутрин. Поне в началото им пращам инструкциите. Освен това, клиента в предварителния разговор каза, че е забелязал табелите. Нали, мисля, че това е една от възможните, един от възможните варианти за да бъдеш осведомен. Плюс това имаме запис точно на техния ход до заведението, в който се вижда ясно, че те забелязват табелите. След като виждат табелите с обявената цена, те се отказват да посещават нашето заведение, връщат се към централния плаж на Нестенарка, виждат централната информационна табела, на която е описано всичко. След 2-3-минутно чудене се връщат отново при нашето заведение. Господин Георгиев, начудихте ли се? Честно да ви кажа, на мен не ми се влиза в подобни махленски спорове. Това, че някой е анализирал моите движения по плажа, не приемам за нормално. В крайна сметка всеки има право да мисли каквото иска и има право съответно да изразява своето мнение. Удовлетворен ли сте от това, което чухте? Аз съм казвал моята позиция. Аз повече в това заведение няма да дойда. Мисля, че всеки един нормален български потребител, когато не е доволен от една услуга, има право да не я ползва.
За мен спора е приключил. Нека така да завършим. Благодаря ви, господа. Искате, господин Тунджев? Искам да кажа, че тази услуга се предлага трета година подред. Имаме достатъчно доволни клиенти. Разберете го. Не правете фарсове от излишни и неочерните българското Черноморие. Излишно. Това е. И вие искате още? Да, искам още нещо да добавя. Значи, аз съм на българското Черноморие през целия ми съзнателен живот. Имам собственост в Царево и Царево е един прекрасен град и съм посещавал редица места, на които човек би се върнал. Напротив, моят пост не е към и не е призив българите да не посещават българското Черноморие. Заповядайте, може да видите, че Царево е един прекрасен град, водата е прекрасно чиста тази година, предишни години също е била такава. Шезлонги и чадъри на плажа са безплатни. И в крайна сметка аз изразявам моето лично мнение. Всеки може да се съобрази с него или не. То беше насочено към моите приятели и познати. И се радвам, че в крайна сметка стигна до толкова много хора, които могат да направят техният личен избор. Благодаря ви, господа. Времето не притиска. Само да кажа, че Министерството на туризма се е самосезирало и предстои да бъде извършена проверка тук на плаж Нестинарка и специално на заведението, в което цената от 6 лева за това, че ще седнат на Барбарон извън терасите, е в часовия пояс от 11 до 18.03. До 17 часа поправяме собственика на заведението. Така че от 11 до 17, вие, ако решите да седнете на рекламните барбарони под чадърите на това заведение, ще трябва да си приготвите по 6 лева. Да, так са седнал да ми яде на Барбарон, а някои 4 часа. Въобще, поучителна случка, защото се опитахме да срещнем и успяхме, и Цеца Алексова успя клиент, с бизнесмен. Накрая винаги впечатлението е важно. Дали ще отидеш втори път, дали си готов пак да дадеш 30 лева за вино, 12 лева за хамбургер, 10 лева за тиквички, е. Дали ще го направиш веднъж. Благодарим ти, Цеци, за това. Или никога повече. Хубаво беше, че срещнахме двете страни. Безспорно. Да, това казвам. Преценката, уважаеми зрители, оставяме на вас. Всичко е въпрос на личен избор.